Какво става, хора? Чайте само да видя. Да, всичко е окей. И да, хора, пак съм аз и много се извинявам, че направих доста клипчета. Отново програмата нещо. Аз всеки намирам някакви смотани, пък братовчеда ми го мързи да ми прати фрапса и не знам изобщо как се използва, но вече си дръпнах една нова програмка и сега ще търся друга за обработването, ама вие не се тревожете. И да, днес не знам всъщност, но това няма да е летсплей, ами по-точно видео, което ще показва всички сървъри, които имам и начина ми, в който съм се развил. Но всъщност аз ще влезна с няколко други скина, за да ви покажа всъщност, драги зрители, какъв град направихме с братовчеда ми и други хора, ама има време за това. Значи, първо искам да ви покажа Лоукрафта, който е доста як, защото има всичко вътре в него. Добре. Ще си напиша паролата и тогава пак ще пусна. И какво става отново? Тук съм, написах си паролата и сега вижте още нов скин. И следващият епизод мисля даже ще направя Counter-Strike такива. Ще направя едно Counter-Strike клипче или може би повече. Зависи какви яки сървъри намеря. И да, с CS сигурно много ще се отнеса. Затова си направя таймер за към там няколко минути. И да, първото място, където започваме е креатива. Вие по принцип трябва да пишете това. Значи /P auto и ще ви спалне на ваши парцел и виждате, тук съм направил някаква странна къща с тия тъпи работи и всъщност не е толкова тъпа къщата, защото тук има нещо. И да, не знам това защо е така. Да, тук е Enchanting Table. Мисля, че се енчантва до 30 лево. Мисля. И това тук ще го сменя с табелка, защото тъпо така. Shut the fuck. И да, мисля на следващия си летсплей, ако не играя с друг. Shut the fuck. Не знам. На следващия си летсплей ще играя с... И аз не знам. Абе, сега ще си припомня, сега само си напиша паролата. Добре, тук съм отново. И пак отиваме на същото място. Значи, като влезнете, то ще ви е малко неясно. Тук няма ларпове. Цъкате на компасчето и гледате. Креатив. Да, върнахме се. Където сме в ужасно гаден глич. И мисля, че ще се оправи, като го направя това така. Това така. Що не се трошия? What the fuck? Добре. Табелка. Няма да пише нищо вътре. Сега да сложим малко вода. Извиняйте, че се чуят такива звуци от мишката, ама такъв е живота. Такъв е живота. И всъщност тук е изхода. Пам. Излизате по средата на нищото. Shut the... Не знам. Това е сигурно, защото имам лепенка на това. Порязах. Аз пък порязах
прескрипах на пръста и нещо. Близо до нокътя ми се разкърви, затова си сложих лепенка. Shut the fuck, аз си не. Ето тук. Не е тук. Естествено. Винаги го няма в предните. И да, приятели, това беше моята смотана къща, която направих. О, това е яко. Не е чак толкова смотано, значи. Добре. Сега, като искате да се отървете, пишете хъп. И ви спаунва пак. Може да си изберете числа. Добре. Следващото е Skyblock, обаче трябва директно да избере нещо. Второто е PvP. Не знам, че е. Добре. И тук гледате Nord и тем подобни, ама вие повечето от вас сигурно не знаят чак такъв английски, ама повечето от вас ще знаят. И тук си избирате китове, тези не ви ги препоръчвам, защото не може да ги вземете ако не сте VIP или Member. И тук си избирате, примерно аз ще взема този кит. Упси. Shut the fuck up, Bruce. Добре, не знам, просто мишката е ужасна. Имах една яка, която използваха на нея. Мале как гличи. Не знам какъв това лак. Да, все едно. Това е, защото има към 1000 и нещо човека в сервера. И да, ако никой не може да ви трепи, пишете така PvP таймер. Убихаме. И да, не можа да ви го напиша, обаче его вижте, PvP timer remove. PvP timer. Обаче то трябва да слято, shut the fuck. Remove. И тогава може и вече да се втрепите. Добре. Следващата стъпка, която съм много зарибен това чудо, е кит PvP-то. Значи тук първоначално като влезнете няма ви даде никакъв кит, обаче цъкате на часовничето и си избирате кит. Естествено, ако нямате пари, не може да закупите тия китове и си взимате фри, който ви е, който е доста преван. И тук сега ще направим малко PvP action, въпреки че пръстът ми не се чувства много добре. Почна да плаче. Shut the fuck! Аз не съм добър на PvP. И ми лаги, shut. Заклещен съм. Майте се. Да, видяхте колко съм слаб. Не е нужно повече да си излагам. Въпреки че хейтерите са си хейтери. Те винаги те мразят. Значи тук ви е Hunger Games. Тук това ви е Survival. Това ви е Survival Games. Тук въпроси. Аз половината не съм ги пробвал. И това ви е хъба. Следващото нещо е, ако искате да се водите като плеер или гост. Тук плеер менюто. Може да си вземете каквото си искате. Ще си взема някакъв хед. И примерно си сложа дъма блок. Главата ми е диамант. Добре, следващата стъпка е, значи, тук Walker го правиш на Jogger и на Runner. Shut the fuck. Виждате колко съм бърз. И как имам Double Jump, който всъщност е доста як. Да, Double Jump ми припомня в един от сървърите, в които ще играя, ще има Triple Jump и 200 живот. И отново след това ще минате на ниво Walker. И така, това беше от този сървър. Сега, то нямам всъщност други хубави, ма нека да видим ако той е отворен.
Да, супер отворене. Добре. Ще спра за малко видеото и ще ви дам докато се логна. Добре, отново съм тук. И да, първоначално тук ще ви спалне. И ще ви дава free bow, free iron sword, arrow и apple. Всъщност тук ми е доста яка системата за XP, но на XP2. Ще да факт това какво ме гледа. Махай се. Добре. Игнорирайте го и проверете какви ларпове има. Его ларп XP2. Първия може и да не ви изненада много, ама той е супер як. И както гледам, Enchanting Room, тук са го махнали. Тук си трепете ендермани за разкош и не могат да ви отрепат. Може усетите сега един-два удара и всъщност хем си събирате XP, демек Experience и си събирате и всъщност Ender Perli. И тук има някакви шопове, които вече не бачкат. Вижте колко дърво събрах. Добре. Отивам пак на спаун. И то някъде, по-точно някъде към тръгнеш, би трябвало да стигнеш до някакво място, където ти дава free fishing rod и boat. Както има и ларпови прекрасни пътечки. Просто от тях съм най-доволен. И там има тъп скелетон, който съм доста добър с лък и го прибих. О, стрелички и кокали. Аз играя с един друг скин, с който с един мой приятел сме се развили много добре, обаче не ми се пак да спирам рекордването. И да, тук ви ларпа пътто, тук също си имате фри неща. И подминете ли това, тук всъщност влезнете ли в самата сграда и вие пивте. Че вим сега добър ли съм с стрелите. Shut the fuck. Да, всъщност сега искам да умра. Тапи се в лавата. Добре. Умирам. И нещата всъщност не ми изчезват. Доста яко, нали? И ако напишете back, ще ви върне до последния локейшн или по-точно където сте умряли. И shut the fuck, отново се запалих и ме трепат и просто невероятно. Ще се опитам да не умра преди да свърша това. И да, тук всичко е невероятно. Ларпове, шопове има, може да продавате и отново умрях. Ще се пробвам, ама ще се пробвам. Добре. И да, тук си има ендер честчета. И ви пожелавам приятна игра в тези сървъри. И сега да видим още някои сървъри. Това е много прости, както виждате, изобщо няма хора. Той е The Galaxy, е добър, обаче е PvP. Ако не беше PvP, винаги ще да игра в този сървър. Много са тия хората и сега пак трябва да се логвам. Ще извинявате, но пак трябва да се пробвам. Сме тук. И да, както виждате, имам доста неща, обаче половината не са всъщност мои. Това нещо не ми трябва. Това обаче ми. Сега се отдръпнеме. Това всъщност не ми. И какво ма трепешата? Ама тук няма репер на айтемите. Мрие, пуло. Добре. Всъщност тук спална е доста як. Има много китове. Кит пишете. И тук мембър, портал, старт. И има един, където е доста як. Обаче не знам дали ще го премахнали. Пише се Kit the Tools. Сега, упс. Kit the Tools. Не знам дали ще го премахнали.
Да, трябва да ми дадат премишен. Инче ти дават една диамантена и една супер яко енчантната диамантена кирка. Не знам какво беше името, ама беше женско. И да, този сервер всъщност е доста як, освен ако не сте слаби на PvP. И не мисля, че беше добра идея да излизам от тази. И да, хора, тук има също доста яки ларпове. Обаче тук на LARP XP могат много лесно ви убият чудовищата. И мисля, че е това. Има яки LARP фудове. Всъщност тук могат да се продават някои неща. И да. Не знам колко дълго стана този клип и всъщност не ми пука. И да, приятели, аз бях вашия Анатолий и вие бяхте моите влогчета. И ще се видим другия път. Сега ще ви дам нещо смешно, ако програмата не ми се прецака. И да, хубаво пичове и пички, чао!